В Китай има малко село, пълно с жени, които обичат косата си. Те имат най-дългата и тежка коса на света. Това е най-откаченото нещо, което ще видите. Кои са тези жени? Защо не се подстригват? И колко килограма тежи всичко това? В малко село на хиляди мили от Пекин аз открих Пан. Здравейте, Наздели! Аз съм Пан Фуфе. Ние сме първото село в света с дългокоси жени. Като повечето жени, Пан и приятелките обичат косите си, но те са взели обеща към косите си на следващото ниво. Те оставят косата си да расте толкова дълга, че тя достига до дължина от 1,5 метра и тежи колкото 1 килограм. Косата на баба ми е дълга 2,1 метра, но теглото й не й пречи. Те обожават косата си толкова много, че им отнема часове само да ги срешат и изкъпят. Да направят косата си красива, те са трябвали да измислят специален домашен шампуан, направен от оризова вода, билки, плодове и, познахте, чай. Имаме тайна рецепта, но няма да ви я кажа. Благодарение на този шампуан няма да имате бели коси, дори и да сте на 80 години. Тези жени режат косите си само веднъж в живота си, на 17-тия ми рожден ден. Като част от превръщането ни като възрастни, част от косите ни се отрязва, когато сме на 18 години и след това не режем косите си повече. Жените тук са си удължавали косата за стотици години, с много правила и ритуали. Защото за тях косата не е просто коса, а връзка към техните предци. За кратко време са били забелязани от външния свят, дори от световните рекорди на Гинес. От тогава стотици туристи са пътували хиляди мили до това малко село в планините, за да се полюбуват на красотата им и да открият тайната към перфектната коса. И те споделят тайната без пари. Сега много момичета са се изместили към големите градове, за да си намерят работа. Те се подстригват, за да се впишат в градската култура, но ние изобщо не се притесняваме. Ние ще сме тук и ще продължим да спазваме традицията и културата. Докато много жени, които се подстригват, за да се впишат в градския живот, те искат да удържат човешки колкото се може. И това е също красиво.